И здравейте хора, това е втори епизод на Minecraft рейдста ми. В миналия епизод насъбрах чикън, изкопах много дърво, направих си каменна кирка, тук изкопах някакви неща, взех си такава тръстика, направих си дървена кирка, направих си и клечки, направих си и врата, направих си и всъщност това. Идеално. Е така. И имам 40 дърво, защото на брадвата започнах да правя някакви много хубави неща. Да. Така. До сега играх на Skywell, докато ми се качи този първи епизод. Да. Отивам за пясък. Супер. И пръстете има, да. Откъпо памятни дърво. Къде отивам? И там има пясък. Но малък брой пясък. Да, отивам и там е злата. Може да се мине 4 минути, айде да се мислим 4 минути. YouTube не ми го прие. Направих 9 минути и 32 секунди и вече ми го приеха. Вижте какви са. 6 по 3 колко е? 18. Стига ми. Така да се видим на това. Да го изпеча и после да се направя такова. Някой да ме не се изгуби, бе. Аз отивам на там. То къщата ми е там. Виж какъв сте. Вижте какъв съм. Какво е това? Пръсе. Мислих, че е някаква това. Изжирвани престъпни. За вълната ми. А тя служи за легло. Едно някой издирван престъпник да не се е вникнал в недовършената ми къща. Чакал. Така. Светна цялата къща. На кафилови такива случаи.
Отивам за дърво. През нощта. Някой още 3 минути. Очаквам в коментарите да ми пишете дали искате нещо по-дълги да станат епизодите, не знам. Всякакви вашите работи. Така може да се супер. Ма се върна към моята работа. 8 по 4. Така. Няма да има такива бугове. Бързо да завършим къщата, защото епизодът трябва да свърша. Имам още 2 минути. 2. То е времето. Не. Не е времето. Но малко време и аз нямам тук дърво. Не, какво да го правя? Да, стигна с него. Сигурно това ще е за този епизод. Довиждане от мен, хора. Това ще бъде за този епизод. И чао!